Доктор Монев е възпитаник на Медицинския университет Варна. Здравейте, доктор Монев. Благодаря ви, че приехте моята покана да бъдете поредния воин в рубриката «Армия в бяло», тъй като по мое скромно мнение, вие в тази ситуация на пандемия коронавирус, COVID-19, буквално сте на бойното поле. В началото на нашия разговор разкажете за нашите зрители малко повече за себе си. Стоян Монев се казвам, на 35 години съм завършил съм университета в Варна, медицинския университет. Преди това съм следвал в Германия, Академията за здравни науки с специалност парамедик, което съм работил година наред в Германия към гражданска защита. В един момент реших да се преквалифицирам, да следвам медицина. Следвах в Мюнстър и във Варна и съм лекар в момента в Германия. Друго интересно, мисля се, че няма. Намираме се, както казахте, на първа линия. Работим всеки ден с такива пациенти по много пъти и се надяваме всички да преживеем успешно, да се справим с епидемията. Разкажете ни, доктор Монев, как започна всичко около вас, свързано с COVID-19? В началото не бяхме много притеснени. Ние също се информирахме от медиите, от външно министерство. Те си имат специален раздел, който всеки ден се обновява за опасностите, свързани с китайската епидемия. Разбира се, на данни от Китай можем внимателно само да се доверяваме, защото не знаем нали, как са събирани. Там няма независимо наблюдаване. И очаквахме в един момент някой от тези хора да дойде и при нас. Двама такива души се появиха в Мюнхен в една фирма китайска, която е свързана с пътуване до там и връщане. Те бяха успешно изолирани, клъстърът беше потушен, така че не успя да избухне епидемия. Но китайците пътуват много след тяхната нова година. Те се върнаха в Китай, празнуваха и после в Европа по местата, по които работят. И много от тях са били на почивка в Ишкио, това е един курорт в Австрия, в Алпите. И не само там, разбира се, и тук около мен в района, т.е. сравнително така индустриализиран район, където има доста хора с големи финансови възможности, те също правят, ходят на почивка там. И в един момент се оказа, че тези хора се завърнали, празнуват и в рамките на една седмица започват да развиват респираторни синдроми и симптоми и да се влошават. И в един момент разбрахме, че имаме в моя град 170-190 човека, които са се върнали от този курорт, които всичките са болни. И така се започна при нас. Те заразиха много други хора, защото са се виждали с тях. След около 7 до 14 дни започнаха да се влошават, до 21 дни започнахме да ги приемаме в интензивно отделение. Сега и техните съпрузи, сестри, братя и така нататък също са при нас. Тоест при нас епидемията започна изцяло като внесена отвън от туристи, които предпочетоха да се изкарат почивката до край, въпреки че вече чуха, че има разпространение на вируса. Тук трябва да кажем, че Австрия изчака да свърши сезона, не прекрати на време сезона, въпреки че австрийското правителство знаеше, че там започва разпространение. Имаше болни бармани, сервитьорите и нататък, хората, които снабдяват нали, с храна всеки ден туристите. И така от далечния на 700-800 км от нас австрийски курорт, нашия град се напълни с такива лица, за съжаление. Каква е ситуацията в Германия в момента? Какъв е живота там и какви мерки са предприети? Към днешна дата имаме около 130 000 заразени лица. Значително по-малко имаме вече заразявания на ден, около 2500 и общо 3300 починали. При нас в нашия окръг имаме около 600 души, които са заразени и 14 починали. Германия е държава с малко по-различна организация на обществото от нас. Трябва да кажем, че в Германия има федерален характер на организацията на
здравеопазването, на образованието и не може централно правителството или Бундестага да реши, сега ще има карантина. Това не е в конституционните му правомощия. В Германия за карантината решава всяка от 16-те провинции за себе си, от които 3 са градове провинции, Берлин, Бремен и Хамбург. И те се събират и се опитват да имат сравнително общи мерки навсякъде за срещу пандемията, но всяка провинция си е различна. Някоя като Хамбург и Берлин са много гъстонаселени, други като Мекленбург-Форпомерн или Саксония са много рядко населени, нали, мерките трябва да се различават. Та те се събраха в един момент, когато до този момент всеки беше за себе си и решиха в канцлера Меркел на общо заседание да приложат едни и същи мерки. Мерките малко се различават от тези в България. Да, затворени са всички, освен хранителните магазини, т.е. в решението на провинциите се казва, че всички обекти, които не служат на ежедневните нужди на населението, ще трябва да бъдат затворени, т.е. няма фризьори и много други магазини за дрехи и т.н. са затворени. Наистина е така. Но движението на хора по улиците не е забранено и по парковете. Условието е да се спазва дистанция, няма задължително носене на маски и хората могат да се движат по домакинства. Това е другата особеност. Тоест, ако в едно жилище живеят 6 студенти, те така или иначе се живеят в едно жилище, те могат да излязат заедно и да седнат на някоя поляна, да се наслаждават на хубавото време в момента, както и баба, дядо, които живеят заедно с внучето си, с децата си, също могат да излязат заедно. И това се различава от мерките в България, но ако погледнем различни видеа и репортажи от паркове, градинки и плажове, ще видим, че наистина всички групи са на разстояние една от друга и че наистина това са роднини или хора, които живеят заедно, които са излезли. Тоест мерките наистина се спазват много стриктно. Аз не очаквах това, защото Германия е сравнително либерална държава и не очаквах такова спазване на мерките, но наистина е така. Спазват се. Има ли паника сред населението? Как реагират хората на всичко това, което се случва, на пандемията, която е обхванала целия свят? Паника има у някои хора, които по принцип имат наклонност към това често да изпадат в паника и да се притесняват. Вие знаете, че има такива хора, които са по-притеснителни от други. Наистина се притесняват, те носят навсякъде маска, те не излизат от вкъщи, но като цяло няма паника, като цяло всички вярват, че наложените мерки ще доведат до резултат. Аз не виждам някаква особена промяна в хората. За нас в здравните заведения това означава, че намаля пациентопотокът значително. Значи, ако обикновено лекуваме в нашите клиники 380-390 пациенти всеки ден, които са лежащо болни, сега имаме 160. Трябва да кажем, че значително намаля пациентопотока. Много хора са отложени и това, нали, създава известно напрежение и недоволство, но хората сами не идват в спешното отделение, сами не идват в болница, защото очакват, че ще се заразят с нещо. Доктор Монев, как коронавирус пандемията нахлу в вашето лично професионално пространство? Бързо и неочаквано, в крайна сметка, за около една седмица. Първата среща с коронавирус беше в спешното отделение, когато много хора се появиха с висока температура. Трябваше да бъдат изолирани и приемани по специален начин, без да имат контакт с останалите пациенти и с помещенията, за което германските спешни отделения принципно не са подготвени. Наложи се да изведем временен втори вход, през който да влиза да изолираме част от спешното отделение, което намали, разбира се, капацитетите ни, за да може тези хора да бъдат приемани там и всяко едно от помещенията да се дезинфекцира след всеки един пациент. Има известно време, в което, нали, не може да се ползва след като е дезинфектирано. Наху така, че в един момент получаваме какви пациенти идват в спешното дигитално. Пожарната го изпраща чрез мобилните мрежи, появява се на един монитор
и там пише съмнение за корона, суха кашлица и т.н. Наистина това се оказа, че е близък на човек, който има коронавирус, който е от рискова група също, човекът. И действаме като при всеки друг пациент, който изолираме. Разликата в всичко останало е, че тези пациенти станаха много и изведнъж. И разликата е, че се влошават много бързо. Не като при инфлуенца или при някои от другите групоподобни заболявания, където човек има седмици, докато се влошат, тук са от днес за утре. Беше до такава степен влошени, че трябва да бъдат на командно дишане в интензивно отделение. Така пожарната ми докара една такава дама, която беше заразена, която беше вече с дихателна недостатъчност и която беше в изключителна паника, защото тя знаеше за какво се става дума. Тя се е заразила по време на тенис от съпругата на един от върналите се туристи, докато се играе тенис. Така че, нали, социалната изолация щяла да й помогне да не се зарази, но и зарази се. И така се започна и всеки ден вече имаме по няколко такива пациенти. Трудното в тази ситуация е, че, нали, нямаме достатъчно предпазни средства, т.е. все още можем да се преобличаме, да сменим защитното облекло за всеки пациент, но ако продължи така още няколко седмици, със сигурност няма да можем вече да защитаваме себе си разумно. И тогава ще трябва да се замислим какво да правим в такъв момент, защото пациентите ще идват. Ами няма да може да се преобличам по 10 пъти на ден. 10 маски и т.н. Рационирали сме малко маските, нали, гледаме да не сменим 10 маски на ден. Това са, нали, нещата, които можем да направим. И в такива моменти виждаме слабостта на нашите европейски системи, в които всичко, което е ефтино и от което не може да се спечели, сме го изнесли на производство в Китай. Държави, от които зависи цялата нездравна система, което със сигурност ще се промени и трябва да се промени след тази пандемия. Какво коментирате помежду си с колегите? Има ли моменти на отчаяние, чувство за безизходица? Не. Да ви кажа честно, няма до момента чувство на отчаяние и на безизходица, защото не сме стигнали до там да решаваме кой пациент няма да бъде обтишван. Ние бързо освободихме половината от капацитетите на нашите две интензивни отделения, като хирургичното интензивно стана общо интензивно, а интензивното отделение по вътрешни болести стана изцяло корона интензивно отделение, като беше опаковано с временни такива прегради, които да пазят персонала от корона. Бързо се справиха нашите дърводелци. И затова успяхме да освободим капацитети, така че да не се стигне до момента, в който да решаваме кой да бъде изключен и кой не. Но не искам да се мисля за този момент, в който ще дойдат повече от 10 командни дишане едновременно и какво ще правим с тях. В такъв един момент, когато за първи път в живота си ще се сблъскаме с нещо, което познаваме само от гражданска защита и от военната медицина, да решаваме кой да умре. Представете се, че сте близък на такъв човек, че лекарят ви казва, не можем да го приемем в интензивно отделение и няма къде друго да го изпратите. Защото навсякъде ще е така в този момент. Какво правите с този човек, като гледате как се задушава бавно, но сигурно. Нали? Това е мисълта, която ни съпътства всеки ден. Но към момента съм уверен, че няма да стигнем до там. Как преживявате ситуацията от чисто човешки план? Всички тези животи, всички тези съдби минават през вашето съзнание и няма начин да не остават отпечатък там. В началото човек си мисли, както младите хора винаги си мислят, аз също съм имал такъв момент в живота си, когато човек си мисли, че едва ли не е безсмъртен, нали, трябва да прави каквото трябва, пък да става каквото ще. В един такъв момент обаче човек вижда, че медицинската сестра
която работи с нас рамо до рамо, в един момент бива тя приета поспешно с коронавирус. Завършваме респиратор, 2 седмици на командно дишане. Човек вижда ортопеда, който всеки ден ни праща пациенти в болницата, който завършва на респиратор с командно дишане, развива пневмо торакс. Човек вижда 3-4-5 общо практикуващи лекари, които също завършват с много тежка история в спешното и в интензивно отделение. После вижда съпрузите им, вижда медицинските сестри от практиките им. И в такъв един момент човек разбира, че след като хората, с които работим рамо до рамо, не са защитени, така и ние не сме защитени. В един момент ние можем да се заразим и това е някак си първият сблъсък с реалността, че всичко е преходно и ние сме преходни в крайна сметка. Никой не е защитен от това, че е лекар, напротив, дори сме по-застрашени от това, че работим в сферата, защото има много повече контакт с такива хора. Човек вижда по няколко пациенти, които е изписал, на които нищо им е нямало към момента на представянето им в спешно отделение. След 8 дни сме с тежка пневмония в болницата и корона COVID-19 позитивно. Няма, в момента сме на такава вълна, че всеки с температура го изолираме. Вече сме стигнали до там, че не можем да различим има ли контактни, няма ли контактни. Всеки, който дойде с температура, му се прави тест и бива веднага изолиран, за да не застрашаваме останалите пациенти. От друга страна сме малко недоволни от това, че останалите ни пациенти, които също имат нужда от лечение, така се налага на заден план да ги оставим, да не ги приемаме в болница. Това са някои от пациенти имат нужда от химиотерапия, други имат други тежки белодробни, други заболявания и те изчакват в момента вече. 3-4 седмици изчакват, но не могат да изчакват вечно. В един момент ще имаме огромна претовареност, защото тези случаи ще трябва да се наваксат. Доктор Монев, понякога чувствате ли се безсилен? Имало ли е моменти, в които сте искал да се откажете и какво ви кара да продължите? Безсилни, обективно сме безсилни в някои от тези случаи. Там, където нямаме лечение на самата причина на заболяването, докато за бактерии можем да дадем антибиотик и в 99 от 100 случаи този антибиотик помага, спасява живот, ние сме много доволни и можем да изпишем пациента. В случаите на инфлуенца, в случаите на корона, такова лечение в късен етап на заболяването при инфлуенца няма, а в случая на COVID-19 заболяването изобщо пък няма никакво лечение. Даваме някакви лекарства, които имат историческо значение или са за други заболявания, но във всички изследвания, големи изследвания, нямат никаква ефективност. Нали? Някой е следвал 20 или 30 пациента и казва има ефект, но това е нали смешно от медицинска гледна точка. Ни трябва да имаме резултати с няколко хиляди, за да знаем дали наистина медикамента помага. В случай на корона наистина е така. Ние сме напълно безсилни. Трябва да поддържаме пациента жив, докато сме сигурни в това, че организмът му е изградил вече достатъчно антитела, за да може да се справи с вируса. И ние единствено поддържаме пациента жив, докато имунната му система се справя с ситуацията. И затова човек наистина обективно е безсилен. Защото пациентите, ако са по-възрастни, идват с други заболявания. Те имат сърдечни заболявания, имат бъбречна недостатъчност. И нали, докато биват вентилирани и изкуствено поддържани, така да се каже, живи, докато имунната им система се справи, а техните други заболявания се обострят и влошават. С една бъбречна недостатъчност напреднала пациента, въпреки че е на 70 години, може да живее още 20 години. Нали, с COVID-19 трудно ще преживее следващите 20 дни. Затова, нали, тук се чувстваме безсилни, а за човек да се откаже, в случая с корона не, в труден момент не съм от тези хора, които ще се откажат, но разбира се в моменти, в които човек е бил 2 пъти в седмицата на 24-часова смяна, когато нали, всяка друга професионална група си има 40-часовата работна седмица,
и си тръгва, докато при нас, нали, е нормално 70-75 часа да се работи без някакво свръх добро за цяла Германия, заплащане за този извънреден труд. В един момент човек се замисля, има ли смисъл, дали няма нещо друго по-нормално, с което да се занимавам. Разбира се, че мисля си, че няма човек в медицината, който да не се е замислил. Но до момента си оставам лекар, въпреки другите неща, които мога да правя, и си мисля, че така ще си остана. Но имам още 33 години да работя, така че ще видим какво ще се случи. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с рубриката на Movie TV «Армия в бяло». Това са минути, отделени за нашето скромно, но искрено благодаря към всички онези, които рискуват собствения си живот, за да помогнат на нуждаещите се в битката с COVID-19. Към хилядите достойни българи, войни от армията в бяло, живеещи и работещи извън пределите на родината. Наш събеседник в днешния епизод е доктор Стоян Монев. Доктор Монев е на 35 години възпитаник на Медицински университет Варна. В момента работи като лекар в областта на вътрешните болести и спешната медицина в общинска болница в град Гютерсло в източна Вестфалия, Германия. 7 години работи на различни позиции в системата на германската спешна помощ и гражданска защита. За лекарите и медицинските специалисти, които работят на първа линия в битката с COVID-19, няма home office. Дежурствата ни са по 24, 48, а понякога по повече часове, разказва доктор Монев. Епидемията нахлува в живота му бързо и неочаквано. Въпреки това, сред него и колегите му няма чувство на отчаяние и безизходица. Не искам да мисля за ситуация, в която ще дойдат повече от 10 пациенти за командно дишане и какво ще правим с тях. В един такъв момент, когато за първи път в живота си ще се сблъскваме с нещо, което познаваме само от гражданска защита и военната медицина, да решаваме кой да живее. Какво ще правим с този човек, когато гледаме как се задушава бавно, но сигурно? Това са само част от емоциите, които връхлитат доктор Монев и атакуват съзнанието му през последните 2 месеца. Чуйте разказът от първо лице за битката с COVID-19 на един възпитаник на Медицински университет Варна, който се бори за спасяването на човешки животи извън пределите на страната ни. Вие безспорно сте воен от първа линия. Вашите близки как преживяват случващото се около вас, а и съответно около себе си? Те са също в ситуация на коронавирус пандемия. Близките ми, разбира се, също са засегнати от тази пандемия. Една част от роднините ми са в home office, други се наложи да се замразят бизнеса, който работят, защото няма поръчки, всичко е замряло. За мен имам чувство, че се притесняват. Да, имам чувство, че, нали, често ми се казва да се пазиш, такива съвети, каквито родителите, нали, винаги дават на всеки. Ами аз се пазя и да ми кажат, че да не ми кажат, се пазя, но, нали, ако се случи заразяване, дали съм се пазил или не съм се пазил, нали, няма да се промени много ситуацията. Мисля си, че са притеснени, да. Мисля си, че са притеснени, защото аз не съм в home office, нали, не можем да излезем в home office, не можем и да кажем, аз няма да работя с такива пациенти. Нали. Какво значи, ако аз кажа, че няма да работя, значи някой друг колега или с деца и семейство трябва да отиде също да работи там, а те го правят, ние се редуваме на различни етапи, всяка седмица различен колега работи тази сфера, така че се мисля, че има притеснение, но от друга страна правя максималното възможно да не се разболея аз и да не пренеса заразата на други хора. Аз се приобичам преди всеки пациент, аз ползвам маска, ползвам шапка, очила, калцуни, нали, всичко, което човек може да направи в тази ситуация,
Знам, разбира се, че вече нямаме FFP3 маски, ползваме FFP2 маски. Те са с леко по-лоша защита, но допуснати са за този случай. Слагаме на пациента маска, ние се слагаме маска и се надяваме, нали, че тези мерки ще са достатъчни. Имаше много случаи, в които пациенти, нали, директно са изкашляли, докато други колеги са близо до тях. Нали, но до сега нямаме от нашия екип, който работи във вътрешното отделение, лекари, нямаме заразен с коронавирус от 30 лекара, т.е. нали, нашето отделение за сега е успяло да се защити много добре. Доктор Монев, промени ли се нещо във вас в чисто човешки емоционален план през последните 2 месеца? Промени се. Аз следя също обществените настроения и виждам как една голяма част от хората не вярват на научни факти, не вярват на това, което се случва, как те желаят с цената на определена висока смъртност да се върнат бързо към нормалния си начин на живот. И в този момент разбирам, че човек с изказването на факти, с спазването на някаква дисциплина и препоръки към населението може да достигне само определен етап на успех на мерките си, че в един момент, въпреки всичките ни усилия, хората ще предпочитат и могат да предпочитат да се живеят нормалния живот, пък да става каквото ще е. Това хубаво, нали, тяхно право е. Има такова решение на Германския конституционен съд, че всеки има право да прави със себе си, да се самонаранява и т.н. както се иска, защото се е негово тялото, негов е животът. Но малко е различно, когато застрашаваме други хора. Нали, малко е променя се ситуацията, която някой казва, аз ще се доизкарам почивката до края, а пък да става каквото ще, защото този някой идва при мен и той изисква от мен, аз един месец да се занимавам с него, да го лекувам от нещо, което е можел да се предпази от него. И тук малко се промени усещането ми за ограничеността на медицината и на нашите мерки. Не можем да се разказваме едно и също нещо, можем да се опяваме, нали? Но голяма част от хората, не знам дали са повечето хора, но част от хората, те са достатъчни да заразят останалите, не вярват на това. Всеки ден споделят фалшиви новини. Вижда се, че образованието тук има много важна роля и липсата на критично мислене спрямо тези хора и от тези хора застрашава наистина обществото. Това ще го разберем съвсем скоро, дали мерките са били достатъчни, но това се промени в мен, честно ви кажа. Когато виждам, че някой казва, нищо не е, това е един грип. И едва ли не, че има някакъв съюз между лекари и фармацевтична организация. Антиваксерите в момента също не се чуват, къде се скриха. Ето ви ситуация, в която нямаме ваксини. Да видят какво се случва, нали, за заболяване, за което нямаме ваксини. Но тепърва бъдещето ще покаже, мерките със сигурност ще бъдат във втория етап, съвсем скоро отслабени. И тогава ще разберем дали сме се справили успешно чрез социалната изолация. Или те първо ще има втора, трета, четвърта, пета вълна на това заболяване. Наистина е вероятно, че ние ще живеем от тук нататък, както живеем с сезонния грип, така ще живеем с коронавируса, като той ще се отслаби значително, когато много хора изградят активно имунитет срещу него. Промени ли се и ще продължава ли да се променя света около нас следствие на тази пандемия? Мисълта ще продължава да се променя и се промени наистина. В един момент видяхме, че живота ни, който беше толкова забързан, където всички смятахме, че безкрайен ръст на икономиката, че можем за 20 евро да летим до Майорка и до къде ли не, до тези неща, като че нямаме жизнена нужда. Виждате, че ето и почти един месец всичко е замразено и живота се продължава, никой не е умрял, все още икономиката не се е стринала, въпреки че ще очакваме 3%
спад тази година, който ще се навакса до година. И от друга страна, всеки път, на всеки пациент с повишена температура съм сигурен, че от тук нататък ще гледаме по друг начин, защото до момента бяха приемани пациентите общо. Зависимо дали има температура или не, не се изолираше всеки с температура, нямахме капацитети да изолираме всеки с температура. И в един момент ще видим, че това ще се наложи, защото това заболяване инфлуенца ще трябва принципно да бъдат изолирани, което ще намали капацитета на здравната система като цяло, защото в стаи за трима души ще бъде изолиран един човек. Сами разбирате, че това ще намали броя на пациенти, които като цяло можем да обслужваме. Много от хората ще станат по-предпазливи, когато пътуват, но след като премине кризата, след като вече имаме ваксина или голяма част от хората са боледували, си мисля, че животът ще се върне към нормалността. Ще се спомняме един ден и за тази криза, както много хора се спомнят за други тежки епидемии в историята, хепатит А, които вече няма. Някои хора използват московския грип от 71-та година, което вероятно също е бил свински грип. Знаем от историята за испанския грип, нали, където 50 милиона жители на света са починали. Но си мисля, че ще излезем по-силни от тази ситуация, защото ще имаме нови производства в Европа, които ще ни правят независими от държавите от Азия. Мисля си, че ще имаме нови лекарства, нови методи за борба, нови резерви, нови програми как да се справим с тези пандемии, защото също е вероятно да има и някога някакъв вирус, с когото все още не сме се сблъсквали. Ще ценим ли повече живота и онова нематериалното, което притежаваме, когато всичко отмине? Много хора имат наистина в момента доста свободно време, четат книги, гледат филми, тези, които не обичат да четат, и като че ли виждаме, че има в нашия иначе материален живот и нематериална страна. Страната на знанието, на емоцията, на времето за семейството, на другата организация на ежедневието. И със сигурност едно забавене на забързаното ни ежедневие от гледна точка на промяна в ценностите ще се случи. То такова забавене го има вече в много държави. Германия, така намираме малко весел начин, по който швейцарците говорят. Те говорят по-бавно, действат по-бавно, трябват им няколко дни повече за една и съща работа. Така и в скандинавските държави гледат по съвсем друг начин на живота. Там имат 2-3 пъти по-малко болнични легла от Германия и България. Въпреки това имат хора, които са много по-доволни от здравните си системи, въпреки че чакат 7-8 месеца за някакви елементарни изследвания, които в България в рамките на една седмица се провеждат в Германия. И въпреки това хората са доволни, най-щастливи по индекса на щастие в света, най-добре организирани, живеят и по-дълго, въпреки че ходят много по-рядко на лекар. Тези моменти със сигурност до тях се стига с едно обществено развитие, едно социално развитие, едно социална справедливост, което при тях е най-високото също, освен степента на образованост, на организация на обществото и на щастие. Те са и така най-социално справедливи, въпреки че имат най-големите данъци. И си мисля, че едно такова забавене, едно успокояване на ръста, поне до края на годината ще гледаме. Оттам нататък може би всичко ще се върне както се е било. Прогнозата на икономическите експерти е за ръст следващата година, който значително ще компенсира спада тази година, но нека кажем, че това са прогнози с приблизителна точност. Ние не знаем колко време ще продължи корона епидемията, не знаем и какъв е в момента стадния имунитет. Там, където има изследвания, те показват, че стадния имунитет е около 14% в тези най-заразените области на Германия. Докато достигнем 70, след като за 2 месеца сме достигнали 14, ще мине още доста време. Затова всички се надяват и на ваксината, която разработват различни фирми и тестват в момента.
дали ще изградим достатъчно антитела от нея, това е ключовия въпрос. Тя, че е безопасна, безопасна, но дали ще помогне срещу коронавируса, това е ключовият въпрос. Това е между една германска фирма от Тюбинген, която вероятно ще въведе първата ваксина. Каква е личната ви равносметка от преживяното? Личната ми равносметка от преживяното е, че имаме първо още малко, нали, да се борим. За отхлабването на мерките го очаквам от другата седмица, постепенно с Германия. Моята лична равносметка е, че замираме инфекциозните болести за много интересни и може да се профилирам в тези болести. Имам все още няколко години, в които трябва да реша, понеже в Германия получаването на специалност върви по общ план и няколко години за всички са еднакви и тясната специализация по инфекциозни болести след вземане на специалност вътрешни болести първо. Тоест имам още известно време да реша. За мен това е много интересна тема. И аз също бих искал живота да се успокои, да имаме по-малко натоварване, по-малко нощни смени, повече почивни дни, нали, и в здравеопазването работата да стане както и във всички други сфери на живота. Сравнително съм спокойна и за мен също това беше един урок на коя линия иска да е човек, дали е готов до края на трудовия си стаж, да е само единствено на първа линия, дали би искал може би да излезе в амбулаторното обслужване на пациенти, а не само в болничното, което разбира се с много екшен и структуриран работен ден, но не е единственото нужно. В случая повечето корона пациенти се лекуват, диагностицират от амбулаторни колери, не от нас, при нас идват само най-тежките случаи. Със сигурност научих, че и аз, както и всички останали, сме също така пациенти. И както деня не си тече нормално, в един момент може да се окаже, че някой от нас кашля, че трябва да се изследва, да се изолира, докато бъде поставена диагноза. Научиш, че здравната ни система има лимити, т.е. лимити, които можем много бързо да достигнем, че се налага операционни да превърнем в интензивни стаи, да спрем операциите за това, за да може извънредните пациенти в операционни да бъдат обслужвани и отдишвани. Това е нов опит и той е нов не само за мен, като 35 годишен лекар, той е нов и за моите професори, които са на около 60 и повече години, които също не в техния професионален живот не са се сблъсквали с такава една ситуация. На финала на нашия разговор, доктор Монев, какво ще посъветвате хората, които ни гледат сега? Онези крайните, за които едва ли не идва апокалипсис и за онези, които продължават да не вярват в сериозността на ситуацията? Ясно е, че апокалипсис не идва. Дори в най-лошия случай, който всички се заразят и здравните системи бъдат претоварени, дори в този най-лош случай смъртността ще е сравнително и значително ниска. До момента не можем да направим прогноза в тези области на окръзи на Германия, където за пръв път избухна заразата. Към днешната времената смъртност е 0,37% от заразените, доказано. Може би ще достигне 0,5-0,7, т.е. дори в най-лошия случай нашето общество, нашия народ и не само наше, ще оживеят и ще преживеят тази епидемия. Нашата молба като хора, които работят в здравеопазването, беше да не ни претоварват, да ни опазят до там, да не се налага ние да вземаме решения, кой е техен близък да умре и кой да живее, защото представете се, че в един град като Варна изведнъж се появат 20 души на командно дишане с корона. Това ще е краят на интензивните грижи в крайна сметка, защото тези хора трябва да се изолират в помещенията, в които са. Не може да има други пациенти.
А какво ще стане, ако се появят 40 такива пациенти или 50, което е нищо за град като Варна? Статистически при масова заболеваемост те ще се появят в един момент. Нашия апел беше хората да спазват мерките, въпреки че съмнението в държавността, хората познават българската държавност и имат понякога съмнение в нея, тези съмнения може да струват повече човешки животи, защото и ние като хора не сме ни изчерпаем ресурси. Ние ако на ден лекуваме 10 такива пациенти или 2 такива пациенти, ще имаме различна успеваемост. А в интерес на тях, на техните близки, на нас, на нашите близки, е да спазваме мерките, които държавата ни препоръчва. Държавата не е перфектна, но никой от нас, никой от българските граждани не е перфектен. Държавата всеки ден обновява информацията си, информацията се променя, информацията се противоречи. Определени експерти противоречат на останалите, но това е в една демократична система, където всеки може да изрази мнение, нормално. Всеки от нас може да твърди всякакви неща, които да са отчасти верни, отчасти грешни. Но медицинският консенсус в този момент е за карантинните мерки. Тук трябва да кажа, че тези мерки ще протечат в 4 етапа. Ние сме все още в първи етап. Във втори етап, който, както казах, очаквам тази другата седмица да навлезе в Германия, е вече на частична деизолация и на завръщане към нормалния начин на живот. И в трети етап ще има пълна отмяна на санитарните изолационни мерки, като всеки обаче ще трябва да продължи да се дезинфекцира ръцете и да спазва лична дистанция. И съвсем скоро хората ще бъдат възнаградени от това, че са спазвали мерките. Лошото е, че не всички хора спазваха мерките. Лошото е, че тази карантина, нали, заради няколко процента не беше пълна. И нямаме опит в такава ситуация в миналото. Не можем да кажем какво ще се случи. Но, както казах, и в най-лошия случай няма смисъл от паника и като цяло, като общество ще се справим. Въпрос е какви жертви ще дадем. Благодаря ви, доктор Монев, за този изчерпателен и откровен разговор за ситуацията около вас в Германия, а и анализ на ситуацията в България, от което не може да избягаме, разбира се. Всичко добро, пазете се и бъдете здрав! И аз благодаря. Чао!